Здравейте хора, аз съм на Нами Сам БГ и днес ще играя Майнкрафт с сестра ми. Представи се. Здравейте, аз съм Рая, а това е сестра ми. А това е сестра ми. Нами Сам. Беги. И днес ще играем Майнкрафт. Ябълка ми се падна. Така. Странно, гора се падна. Айде да търсим овце. Айде, Ра. Тук да търсим овце. Не трябва да... Не трябва да... Още една. Овцата да измъкнеш да. Какво? Аз имам... Аз имам вече за това, за легло. Къде си? Къде си, бе? Мога да намеря. Не мога да намеря, човек. Виждаш ли името? О, намерих сел, човек. Да? Търся. Не бе, изчакай. Така, дами и господа, ще бърза малко клипа, докато се намерим. И така, дами и господа, продължаваме клипа. Ела към селото. Там има овце. Ай, Рая. Ни там има овце. И селяни, и храна. Така. Не е чак толкова голямо селото. А голямо тичко е. Майко, тук има лава! Рая, внимай да не цопнеш лавата. Тук има някаква лава. И тук... Чакай. Ще запълня. Не, запали се дървото. Ще. Какво? Майко, един се запали. Пробва с дърво, не дей, запали се. Ко прави, бе? Не, побързай. Но си нещо, защото ще умрат селяните. Не, бе, туп селянин. Ето така става, дами и господа, когато за малко ще топнеш лава. То тъп селянин не иска съм мърда. Долу всичко става. Чест! Бързо има 2 ябълки за тебе. Не ми трябва. Ой, 2 айрон. Странно, има по-малко работи, отколкото си мислех, че ще има. Вземам чест. Да си потърсим наша къща, искаш ли? Ти ли? Къде? Окей. Не е ли малка?
Ето има една овца, ела да убиеш. На мен трябва много. Бързо и остава, ето ти, остава ти една, ще ти я намира. Човек. Чакай, дай ти помогна. Ела тук, бе. А, дай да ти отдам. Дай ми стропа. Аз имам също. Чакай, стой, ето. Сега вземи работите, моя честен мой. Да убием селените. Ние е по-добре да ги убием, за да има за нас повече, защото те крадат от честовете и влизат вкъщи и са много досадни. Бързо помагай. Ще успеем някъде. Да се изберем само една къщи. 1000 къщи. Какво? Само ще ти слагаме в лавата, нали? Не знам. Само да се Ела тук ти. Не им давай да се родят бебе. Няма се влюбвате. О, не. Няма да се Кой къде? Аз знам точка. Има един бял. Майко, да славам на стрес. Без да сме в двореца. Аз съм и тук, ра. Аз съм ето тук. Да имам повече място. Ела да живееш до мене. Ела. Това е тук. Ела. Това е моята къща. Ето тук можеш да живееш ти. И тук. И тук. Защо толкова малка? Ама сериозно, защо толкова малка? Ти имаш ли овца? Вече леко. Пак. Да, сега ще дам. Ела, ето да ти набера. Хляб ще направя. Какво? Какво да видим? Какво? Не. What the hell? Здравей! Непознато нищо.
Рая, помогни ми да го бутна. Това е магара, бе. Да, знам. Лека, не сядай. Абе, ко правиш, бе? За кого фрасна? Не го фрасвай. Ето и сега ще сложа сам да... Сложа тъпата. Аре, убивай ги! Убивай ги! Не мога, искам да взема това. Пати. Ти какво казваш? Ще си помагаме. Ема, аз искам да... Добре. Не, за какво цели? Ау, бързо бе! Тъпо нищо. О, я! Може да си спавна сама. Аз съм. Ето бързо и... Опа. Яш и тия. Стане добре, вземи това хляб. Айрон не го взема там. Чакай, даже и хляб ще направя. Ето бързо. Бръкни с честа и ми вземи хляба. Да поведяме ли всичко там? Не бе, изяш хляба. Абе, стой тук, е. Рана при нещо като две големи дупки. На къщата ми, за да мога да сложа това. Моля та, побързай! Побързай, бе! Не тука! Не, бе! Абе, на къщата ми, бе! Побързай! Тука! Чупи! Побързай се върна от стъпчилет. Чупи се! Shit! Беги! Беги! Аз го убих. И аз го убих. Ай, помагай, бе, чупи оная порта, бе. Абе. Добре. Качвай се, бе. Тъпо. Не остани. То не можеш, бе. Да ти... Ме опитвам само той тъпто. Райо! Рава, мъдай са. Как виждаш, се опитвам да слагам това. Ай, бе, че мога путна шибането. Ай, бе. Не, бе. Рай, помагай ми, бе. Тук си зле. Ти тъпто. Райо, за колко пъташ натам, бе? Не знаеш. Ми научи са. Не мога, дърпам това. Защото някой не може да го направи. Той тук. Всяко заусти, бе. Заусти го тук, тук държа, бе. Не, бе, не с това. Най-сетне. Колко време ни отне.
ми се стори, че чух кон. Това е. Какво става? Райо, за какво си излязла пак? Ай, бе, спасявай се. Влизай в къщата ми. Колко си зле? Какво да направя? Райо. Райо! Сори, виж. Имаш ли още една вълна? При тебе. М? Чакай. Би трябвало да има още една. Ще намеря още една вълна. За да може да имаш много. Има много вълна. Крава. Скелет. Бял. И ми не намерих друга овца. Бързо помагам ти. Не бе, да го вземиш. Мари! Взех ли го? Дай да ти отдам. Айде бе. Връщам ти го. Ой, махай се от него. Това не е кон. Ой, за кой ми го джасна, бе? Няма ми джаскаш коня.
И така, господа, и в коментарите искам да напишете как да го кръстим. И това беше от нас. Чао! Чао! Чао.